Здравейте, аз съм Владимир Зомбори и съм актьор. Можете да ме видите в най-различни версии в театъра. Но днес съм на сцената на най-добрата версия, БГ-версия. Както знаете, това тук е територия, на която слушаме най-добрата българска музика, изпълнена от най-големите звезди на музикалната ни сцена. Но те правят версии на собствените си парчета, специално тук и специално за нас. Звездата, с която ще ви срещна днес, е много финна, супер талантлива, много нежна. Излезе ли на сцената, може да накара всеки да скача, да пее, да танцува заедно с нея. Изобщо нито аз, нито вие можем да я спрем. А и никой не иска да я спира. Аплодисменти за Дивна и музикантите, без които не можем. Васил Крумов китари, Стефан Стефанов пиано и бас, диджей Борче, Борислав Бояджиев ударни и момичетата от Латида, Деси, Бети и Яна. Дивна, разкажи ми, как започна всичко? Как ти откри, че музиката ще бъде част от твоя живот занапред? И честно казвам, в началото беше госпожа Памукова, учителката ми от детската градина. Да, звучи смешно, но наистина е така, защото тя тогава е открила, че аз имам такъв музикален талант и че постоянно търся внимание, че искам да се изявявам, че съм много артистична. И е насочила нашите, обърнала им внимание за това, че е хубаво да ме заведат при педагог, да започна да се занимавам. Те така в начало не са подходили много сериозно в интерес на истината, защото съм била много малка, аз съм била на 4 години. И да, и не са имали никакви амбиции за това да се занимавам с музика, защото в крайна сметка в семейството ми няма професионални музиканти. Но въпреки това майка ми ме е завела и отначало уж на шега, моята тогава педагожка Наталия Константинова и казва, хайде да я заведем на конкурс, тя е готова. Тя казва, не, как ще е готова, толкова е малка, нали? 4 години. На 4 години, да. Но въпреки това сме отишли отново на шега и съм взела първо място. А аз дори не си го спомням този момент. Но въпреки това, от тогава явно нашите са повярвали в мен и в това, че музиката е моето призвание. И от тогава насетне не спира да ме подкрепят. Те са винаги до мен, неотлъчно, във всеки един мой и възход, и падение. Те са там, за което съм и много благодарна и съм голяма късметлика, че съм попаднала на такова. Значи те не са вярвали в теб, не са вярвали до момента, в който едно малко детенце просто е тропнало една награда на масата и е казало, вижте за какво става фраз. Точно така, да. Кажи ми, избъднаха ли се очакванията на 11-годишното дете и има ли разочарование след като вече си жена? Разочарование винаги има, независимо за какво. Според мен разочарованията идват точно от очакванията на един човек. Пак казвам, независимо за какво става въпрос. Но важното е след тези разочарования ти да се завърнеш много по-силен и да успееш така да се съвземеш, да се събереш и да отвърнеш с пълна сила на това разочарование. Да. Имаш ли учители по пътя си, хора, на които се възхищаваш, от които си крадеш дори понякога? Имам такива и съм много щастлива, защото човек задължително трябва да има такива хора в живота си, от които да черпи енергия, вдъхновение. И колкото повече такива хора има около него, толкова по-бързо се развива той. Сега наистина, ако тръгна да изборявам, много са хората определено, от ранна детска възраст и до сега. Заради това просто ще кажа, че съм изключително благодарна на всички тези хора, те си знаят кои са, за това, че ми дават енергия, сила и желание да продължавам напред. И те подкрепя до ден днешен. И ме подкрепя до ден днешен, да. Мисля си за теб и може би не съм в ред.
да се забъркам в игри, но рискувам. Без думи ме оставяш пак и сякаш идваш от друг свят. Без да те питам, трябва ли в теб се влюбам. Лудница виждам в очите ти, не спирай, не ме гледаш така. Губя представа за себе си, спечелил си ме от сега. Искам те без въпросителни, две думи са достатъчни. Сякаш от друга планета си. Момента само с мен бъди, останали да забрави. Без никакво значение е всичко друго. Извън контрол отново съм, вземаш визли да ми насам. И всяко обяснение е неразумно. Лудница виждам в очите ти, не спирай да ме гледаш така. Представа за себе си, спечелил си ме от сега. Искам те без въпроси думи, две думи са достатъчни. Сякаш от друга планета си. Пусти ме отново цяла да горя. А пламъкът ти си. Същата ми степе в четири, но идам в седем. Не си жидоземен, по-добър колкото в мещите ми. Искам те без питанки и без въпросителни. Не спирай да ме гледаш така, пламъкът ти си в мен е пожар. Номер едно е сега на финала, вие без мен се гответе за старт. Тук е момента някой го думи да вметна. Ако си тръгваш да ме вземеш на твоята чужда планета. Лудница виждам в очите ти, не спирай да ме гледаш така. Челю се ме от сега. Две думи са достатъчни. Сякаш от друга планета си. Лудница виждам в очите ти, не спири да ме гледаш тъй. Беше, спомням си, жури на предаване за деца таланти. Да. Ти като едно дете талант. Как се чувстваш да бъдеш жури на 17 години? Честно казано, наистина... Доста смело поне. Беше доста странно хубаво изживяване за мен. Никога няма да го забравя. Един страхотно позитивен период от моя живот и кариера. Много се вдъхнових от всички тези деца. Много съм щастлива, че имах възможността да се докосна до техния талант. Да застанеш от другата страна. До тяхната чистота. Да, защото наистина от другата страна е тотално различно. Дори на мен на моменти ми беше некомфортно, именно защото съм свикнала да бъда на сцената. А когато аз съм от другата страна и трябва да дам коментар, вау, доста е различно. Доста различно и доста трудно. Крайна сметка, особено когато става въпрос за деца. Защото децата са според мен най-хубавото нещо на нашия свят. И те винаги трябва да бъдат много подкрепени. Аз съм много щастлива, че съм много късмета моето семейство да не спира да ме подкрепя, защото ако не бяха те, аз нямаше да стигна до тук. Така че надявам се наистина всеки един родител да вижда специалното неговото дете, защото всяко дете има нещо, което носи специално такова и да го подкрепя безусловно. Следващото парче е Хипноза. Кажи няколко думи за него. Хипноза е един проект изключително с голямо развитие. Той започна в вариант, който нямаше нищо общо с крайния продукт. Мислихме го,
сменяхме канто, сменяхме мелодия, сменяхме аранжимент и в крайна сметка се получи един супер приятен drum and bass, който аз лично много му се кефя. Много се радвам как се получи парчето. Видеото също стана много приятно и сега го правим в една версия, която доста повече се приближава към изначалното му звучене. Идеята беше на борчето да звучи малко по-реге. И мисля, че се получи доста яко. В едно интервю се определяш като много смотан тинейджер. Кажи сега малко за това. Ти не пушиш, не пиеш, не ходиш по дискотеки. Как се забавляваш изобщо? Аз не бих си го представил това за мен самия. Ами, наистина е така, доста в тази гледна точка, доста съм така
отличавам се от останалите, но може би именно защото от малка съм в среда на по-възрастни хора, които живота им вече е в доста по-напреднал етап на развитие и виждам нещата, които ще ми се случват тепърва от много назад във времето. Може би тези неща са спрели да ме вълнуват като цяло, да имам желание да ги правя и да съм част от тях. Аз се забавлявам, когато съм сред хубави хора, когато съм сред такива хора, от които мога да науча нещо, независимо на каква възраст са, и с които мога да споделям общи интереси, с които мога да говоря толкова много, че дали мога да си поема въздух, които да ме кара да се усмихвам и да се чувствам добре. Забавлявам се, когато има хубава музика, когато атмосферата е приятна. Чувствам се много, много добре, когато съм сред природата. Това съм го забелязал. Какво пък толкова? Тази песен лично аз много я харесвам. Много се радвам. Това е твоя авторска песен. Да. Разкажи ни малко за тази песен. Как се роди в главата ти? Кога изобщо така се роди в теб? Тази песен се роди съвсем случайно. И я пратих на Влади Графа, да я чуе просто така. Даже нямах намерение сериозно да се захванем с нея. Но той пък взе, че я хареса, както и останалите от екипа на Монте. И съм и много благодарен, че ми даваха тази възможност да реализирам своя авторско парче, защото това е съвсем различно усещане за един артист. Абсолютно получаваш някакси една такава увереност. Но хубава увереност, която ти дава повече сила да още повече да вървиш напред. Едно стъпало нагоре, да. Казваш и, добре, значи вървят напред нещата. Значи има смисъл от всичката тая работа. И съм много щастлива, че именно това парче реализирахме като моето първо авторско, защото то е много позитивно. Аз наистина исках то да звучи точно по този начин. Много съм щастлива от начина, по който се случи самото парче. Видеото е много усмихнато, позитивно, музикантско. И си мисля, че завинаги ще си остане така един красив белег в моята кариера. В БГ версия парчето ти какво пък толкова ще се преплете заедно с парчето ти Слънчеви дни, което ще изпълниш с Били Хлопето. Точно така. Много се радвам, че успяхме да ги съединим тези две парчета, защото те са с много сходна енергия. Саундът им също е доста идентичен. А и освен това, ще можем да чуем и Били Хлопето, който е супер велик. Аз съм много голям фен на него, той е страхотен. И много се радвам всъщност. Знаеш ли, това беше първото парче, което направих, всъщност в което взех участие, след като подписах с новата музика. И даже още не бяхме приключили договор и Влади ми каза, искаш ли да влезеш в парче на Били? Естествено. Веднага от вратата за краката. И то такова хубаво парче. Това си остава едно от моите любими парчета всъщност. Български като цяло. Изключително приятно, с много R&B саунд и много позитивно в крайна сметка. И много зелено, защото го направихме за такава кампания. И сега ще го чувам заедно с Били Хлопе. Горещи ми студени вълни, щастливи сутрини с много цвят. Дори не знам сънувам ли, но искам винаги такъв да е този свят. Мечти във вас превърнати в миг, лица прегърнати в слънче смях. Единствен шанс да споделиш остатъка от седмицата на този бряг. И вятър, пясък и море, о, няма как да е по-добре. Ден се де велико е, когато сме тук. Какво пе толкова и да сме сбъркали, ще минем напред. Какво пе толкова дори да не, то те всичко ще мере. Какво пе толкова и да сме сбъркали, ще минем напред. Какво пе толкова дори да не, то те всичко ще мере. Душите гори и
тук сме само да създаваме спомени. Мечти в вас превърнати в миг, лица прегърнати в слънчев смях. Единствен шанс да споделиш осадъка от седмицата на този бряг. Ел вятър, пясък и море, и няма как да е по-добре. Ден след ден велико е, когато сме тук. Какво пък толкова и да сме сбъркали, ще минем напред. Какво пък толкова, дори да не, долте всичко ще мене. Какво пък толкова и да сме сбъркали, ще минем напред. Какво пък толкова, дори да не, долте всичко ще мене. Минута ми трябва само с теб и съм вече готов за най-добрия куплет и за напред. Гледай само да се усмихваш, филма е ясен, въпросът е да му свикнеш и да викнеш, когато имаш нужда от мен. Аз съм някъде там и винаги зарибен за твоя огън. Те нали съм ти фен, за Бога затвори очи, отпусти се, знам, че мога. Поне за ми да бъде това, което искаш, утре съм далеч, но нещо ме притискаш. Жите е голям, но и двамата сме в тоха, ми знам, че е за кратко, толкова мога да ти дам, аз съм си такъв. Всеки път различен, повече усмихнат, повече меланхоличен. Не е това, което е, но не и това, което трябва. Обичам те по начин свой, който теб те грабва. Зелени слънчеви ли, от календара за нас откраднати. Безгрижни усмихнати, винаги там, където сви ти. Зелени слънчеви ли, от календара за нас откраднати. Безгрижни усмихнати, винаги там, където. Груб съм, докусни ме, пускай трака, усети ме, тук съм далеч. Понякога дори от себе си, но тази вечер били е до теб и ти до него си. Слънцето ще пази, вярвам, спомените топли. Лата ще напомня вечер колко сме самотни. Искаш го цялото ли, вибрира тялото ми. Сърцата ти са камък, пите одеялото си. Намирам смисъл там, където болката ти спира. Спивам там, където сънищата ми умират. Искам те до мен, искам те за мен и фен да бъда ми. Позволи този ден, нека съм до теб. Не искам, искам те и твоето име във всеки нов куплет. Обичам те като полята, чиста, прекрасна. Ако утре съм следа, то тогава нека бъде ясна. Зелени слънчеви дни, от календара за нас откраднати. Безгрижни усмихнати, винаги там, където си ги. Зелени слънчеви дни, от календара за нас откраднати. Безгрижни усмихнати. През 2011 година Ти не можеш да ме спреш ще изстрелва директно в висините на българската музика по някакъв начин.
Поддържаш ли връзка с Миро, с Криско? Да, те са ми приятели за цял живот, ако може така да се нарече. Дори аз не ги считам толкова за колеги, колкото за истински приятели, на които знам, че винаги мога да разчитам. Особено Миро, той в един момент даже започна да ме отглежда, ако мога така да се изразя. И той наистина считам го като част от моето семейство. И има доста голяма заслуга за моето изграждане до тук, дори като човек, чисто като човек. Има ли по твоя път моменти, в които си губила увереност, такива тежки моменти, в които си мислила да се оттеглиш или не знам? О да, със сигурност. И смятам, че всеки човек, който се стреми нагоре, има такива моменти в живота си, защото е напълно нормално след един възход да има и падение. Всеки сам си разбира в крайна сметка какво точно е за него това падение и колко голямо е то. Имало е доста моменти, в които ми се е искало да се откажа в интерес на истината, но... Какво те върна, брат? Ами хората, които бяха до мен. Подкрепата на хората. Подкрепата, защото аз като цяло съм на моменти доста несигурен човек. Въпреки, че изглеждам уверена, но винаги съм несигурна в себе си и в това дали правя нещо както трябва или не. И ако нямам такива хора до себе си, слава на Бога, че ги имам, със сигурност нямаше да стигна до тук, до този момент в момента. Ти имаш страхотно поведение на сцената, сценично поведение. Аз като един актьор това нещо го забелязах от първия път. Благодаря ти. Освен това, ти вече си една красива млада жена. Не си дете. Давна не си дете. Кажи ми, какво се промени? Усети ли тази промяна от отношението към хората? Някакси, взимат ли те по-насериозно сега? Като цяло, аз още чакам тая промяна в отношението на хората, между другото. Може би защото именно съм започнала толкова малка и те са свикнали с този мой детски образ. С образа на тинейджърката, която не можеше да спре да танцува цяла нощ. И като цяло съм забелязала тази тенденция в световен мащаб на изпълнителите, които навлизат в шоу-бизнеса от малки. Джастин Бибър, Майли Сайрас и впрочие, че хората доста трудно се адаптират към това, че те израстват, че стават зрели хора, че се променят. Това е най-трудно за тях да го възприемат според мен. И което е съвсем нормално, в крайна сметка. Но се надявам, че вече все повече ще започна да вижда, че аз не съм детето, което бях точно вчера. Така бих казал, хора, отворете си очите. Нещата се промениха към по-добро. Благодаря ти, радвам се за което. Ти не можеш да танцуваш цяла нощ. Ти не можеш да ме спреш.
скита и да те попита. Said all. Кажи ми какво ти хрумва, като ти казвам това нещо. Абба. Абба? Наскоро ти пя Абба. Точно така. Кажи сега за това преживяване някакви подробности. Това преживяване също е изключително емоционално, именно защото проектът беше страхотно грандиозен, много музикален, с страшно много музика, с професионалисти, с симфоничен оркестър. Естествено, още по-професионално се случи всичко, именно защото Monte Music организираха концерта. И как да кажа, още една голяма крачка за мен, защото това да пееш с симфоничен оркестър е... A big deal! Това си е голяма работа. Абсолютно, да. И като излезеш на тази сцена сред толкова много хора, се чувстваш много малък, между другото. Наистина. Но пък ти дава криле. Дава ти криле да твориш, да се чувстваш още по-комфортно на сцената и да знаеш, че зад гърба си имаш не само много хора, но и хора, които много си разбират от работата. Кажи ми, има ли българско парче, което би искало да е твое? Да си го направила ти и ти да го изпълняваш. Има доста такива, защото в българската музика има страхотни песни, но едно от тях със сигурност е Прошепнати мечти на Камелия Тодорова. И именно заради това аз проявих желание да го изпълня в своя кавър, в предаването, за което съм много щастлива, че ми беше дадена тази възможност от BG версия да го направя в версията на Дивна, да прозвучи като мое парче. Защото не мога да достигна Камелия в никой случай. Тя си е тя е велика, всички знаем. Но заради това исках да прозвучи като мое парче. Исках аз да дам всичко от себе си в него. И благодаря страшно много на бенда за това, което направих с парчето. Чувствах се на следното небе. Мълчи, а вятъра от нас.
твоята песен дъх не повтори. Дивна, кажи ми, кой е твой персонален BG Top 3? Ха, първото парче, за което веднага сещам, това е последната песен на Криско и Бонбон. Това е нашия живот. Смятам, че наистина го показва в много различна светлина. Показва го като артист. И това, че Бонбон са вътре, допълнително завършва този сладък момент от музиката. Да видим и видеото, той е доста яко. Да. Тук расте ми се учим да живеем, това е нашия живот, то ни кара да плачем и да се смеем, това е нашия живот, мечтаем, печелим или губим, това е нашия живот, не можем съдбата да си губим, това е нашия живот. Дъпки турбо ера на компютърните зали, израсах малък град с претъпкани квартали, деца по улиците, детски дискотеки, площадките пред блока и видеокасети, училище на смени, бягахме от час, дърпахме момичетата от съседния клас, мислехме, че няма толкова готини като нас, колата на бащата подавахме и газ, ледените сокчета, топката във двора, голямо междучасие, бой в коридора, лятната ваканция, първата любов, лагери на Равда, на екс един пищов, не мислехме за кинтите, винаги не стигаха, куките ни чобеха, не знам защо не спираха, родителите ни тревога имаха, безгрижните години минаха. Това е нашия живот, тук расте ми се учим да живеем, това е нашия живот, то ни кара да плачем и да се смеем, това е нашия живот, мечтаем, печелим или губим, това е нашия живот, не можем съдбата да си губим, това е нашия живот.
Кое ще е второто парче от твоя топ 3? О, определено всички наши места на Прея. Това е един от моите любими проекти на Монте като цяло. А Прея е толкова красива и толкова истинска и емоционална в него, че винаги настръхвам видеото, леле. Нека да го видим, моля. Срещам те в дълбоко замръзнали дни, сяка сме живели в непрекъсната зима. Откакто те има, снегът се топи. Аз вярвам в те, вярвай в мен. Всички наши места, места. Защото в този град е все по-трудно да не заспя, заспя. Ще избягам се далеч към всички наши места, места. Кое е третото последно парче от твоя топ 3? И според мен, безспорно, най-големия лете е хит Елай си вземи. Това е парче, което винаги като го чуя, супер много се кефе и ме кара да танцувам. И страхотен дебют на Гери Никол, така че пожелавам и да продължава с тема. И така, това беше БГ версията на Дивна. Дива и бляскава. Аплодисменти за нея. Както и за музикантите Васил Крумов китари, Стефан Стефанов пиано и бас, Борислав Бояджиев, диджей Борчи Удърни, Деси, Бети и Яна от Латида. Следете ни във Facebook и в YouTube. Може да се абонирате за канала ни и да ни викате на бис, когато пожелаете. Последното парче на Дивна е моята музика. Ние благодарим на Дивна, че ни направи част от нейната музика днес тук на сцената. Аз съм Влади Зомбори и се радвам, че бяхме заедно. Чао! Завръщам се, избухвам пак. От мене имаше за нов тряк. Колоните на пухи прах. Няма време, идвай с мене. Отново си в моя свят. Звукът погъща целия град. Тук всички сме себе си. Така че не го мисли. Всичко на макс. Твоя ум усети. Този трак усили. Като мене бъди. И ти всичко на макс. Твоя ум усети. Избухвай с мене сега, звукът ми е свобода. Моята музика е в твоя, твоята музика е в твоя. Всички с мене пригнете, моята музика е в твоя. Пристигаме с оръжие, на всички хора вдигат ръце. А басът ще ги отнесе, няма време, идвай с мене.
сили.